Гледате комбина. Те са красиви, бързи и талантливи, обичат високите скорости и на пистата и в живота. Те са актрисите от най-новия български филм «Бензин», Снежана Макавеева и Лиляна Станаилова за адреналина, бързите коли, Майкъл Медсън и усещането да бъдеш режисиран от Асен Блатечки и Катерина Горанова. Преди това обаче решихме да проверим коя е по-бърза в контролирани условия. Предполагам, че умирате от любопитство да разберете кое има по-добър резултат и кое е първа. А вие знаете ли? Знам, да. Чак да... Обаче, да, проблемът е, че не можахме да разберем, защото и двете не спазихте правилата. Така ли? Да. Какви бяха? Еми, имаше и строкодаш. Да, да, но мисля, че всички от тях спазихме. Всичко сме спазили. Аз съм треснах малко. И аз лекичко я тресна. Не знам. Съм лекичко. Лошо се държахте на пъти в живота, така ли сте? А, зависи от ситуацията, но има и такива ситуации. Ако е така състезателна ситуация, сега ще трябва малко. Добри шофьорки ли сте в живота? По-скоро сме лоши шофьорки, в смисъл друг. Не като да не спазваме правилата, може би прекаляваме понякога с... Ще увърш множество на часове. На червено минавали ли сте? А, много отдавна, преди 20 години. Да, да, минавали сме, но не с желание. Без желание минаваха желание на червено. Да. Това е добре. После така обяснявате на полицията. Да, просто бързахме. Нещо спешно беше. Много спешно. А ти пак говориш, едно сме били за... Не, аз говоря за мен и за дъщеря ми, примерно. Имате ли някакви интересни случки с коли? Аз имам много, обаче те са от тези, които... Не се разказват по телевизията, да, ли? Към тях да отидем с червеното и с лошото шофиране. По-хубаво да не ги разказвам. Ама бях на 18, така че всичко ми е простено. От кога имате книжка? От тогава. От 18? Да, аз от 17. А скандали имали ли сте по улиците с някакви шофьори? Това да, примерно, да се състезавате, да се изнервяте на други хора? Всеки ден. Всеки ден. Ми много ме дразнят, те не могат да шофират се, как да нямаш. Опитвам се да съм много спокойна, обаче постоянните засечки и постоянното незнаене на правила ме побърква. Те не знаят кой е с предимство, не знаят кой знае какво означава. Вчера ми се случи, ме засече човек в квартала и на всичкото отгоре беше той виновен и на всичкото отгоре почна той да ми се кара. И аз само си свалих прозореца и ме направих така. И си го затворих. Той се разсмя и това ми достави по-голямо удоволствие. Иначе, ако започна и аз да се изнервям, да, става много... Не ми харесва тази ситуация. По-скоро предпочитам с смях да я приема. И с... Аз не чух смях на пистата от тебе, майта. А, смях се и ти виках, хайде още една. Гледаше ме лош и ме подминаваш. Това, че карате добре, по някакъв начин фактор ли беше за това, че ви избраха за филма «Бензин»? Съм доста си говорихме за коли преди да ми предложи ролята, защото аз не съм ходила на кастинг. Реално аз съм била на кастинг по-скоро предишния период от време, в който ме режисираше на театрална сцена и такой смисъл се ме опозна. Доста ли сме говорили и се казва, че даже първите ни коли са едни и същи. Него такива, няма да казвам марката, ма червени, ниски, спортни колички, де той си беше тунинговал. Аз не чак толкова, обаче може да има и капката доза... Иска да усети адреналина в нас. Може да има нещо. Да, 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 да. Май по качество каза, че ме е избрал. Аз снимах една реклама, при която ми се обажда Мария, организатор филмов, мисля, че тя организира повечето филмови кастинги. И вика, канена си на кастинг за филм. И аз викам, аз не съм актриса. Тя вика, не, задължително ще дойдеш, пращам ти на имейла. Трябваше да изиграя един скандал. Сценарият ми прати за скандала. Отидах на кастинга и тогава видях Асен и жена му. За първи път. И тя ми каза, здравей, аз съм Мария, и аз здравей. Ето с него ще изиграеш скандала. И аз... Съвсем блатечки. Аз за първи път го виждам и казвам, може ли с вас да изиграя скандала, понеже първо никога не съм играла. Второ се притеснявам, понеже не съм имала до сега такъв кастинг в живота си.
И ако може да го изиграя с жена, защото ще ми е по-лесно. И го изиграх с Мария. И мисля, че след 2-3 дни ми звъннаха и ми казаха, че съм одобрена за ролята. И аз супер, каква е ролята? И те, ам главна женска. И аз викам, хора, сигурни ли сте? Аз не съм играла до сега. Не знам дали ще успея, не знам какъв е процеса, нищо не знам. Те ми казаха, Асен и жена му вярват в теб. Линията на живота ми? Да. Момче има талант. Не искам издънки. Ще си гоним ли? Първите няколко пъти аз наистина не осъзнавах къде съм и просто го изживявах като истинска история, защото не можех по друг начин, не знаех как. И затова си представях, че това е това, което съм. В момента съм влюбена в Асен. Калин е еди си какъв персонаж. Всичките си ги представях като истински герой от живота си. А умирането как си го представи? Аз просто си лежах с отворени очи. Your girl, you loved her, she loved you. Yeah, she's gone. Много ми беше студен тогава, защото бях в 5 месец там. Е бременна. Сериозно? По време на снимките си била бременна в 5 месец. Много се грижиха за мен. Другите знаеха ли, че си бременна? Не всички. Само Асен и жена му мисля, че. Тя затова е толкова хубава изглеждана пред да, камера. Да, вижте ме сега, милата тя. Сигурно ти не си участвала в каскадьорските сцени, защото си била бременна. Не. Ти обаче дете ли сърбяха ръцете да се много, включиш? Много, много издаваха. Даваха ли ти? Еми не съвсем. Имаше една сцена на един мост, на един язовир, където наистина кара доста бясно. Това е и самата сцена. Чака Сен по едно време така да... Тя и сцената е така, как ме държи за кръка и ми натиска. О, тази сцена ми е много любима. Да натисна гъста. Там действителност колко се движихте? А действителност той обратното преше, защото no. Вижда как той пътя свършва, аз давам все повече газ. И го усещам как ръката му такова век снежава. Кой е най-незабравимия ви момент от филма Бензин? С Салиерна ми беше такова, нали, под лъжичката, защото... Тя Салиерна... Успяхте ли да си поговорите с него? Диск съм. Там сме се срещали. А поговорихме си много, да. Той е такъв разкошен, супер земен, супер нормален тип. Говорихме си за кучета, защото той си взе питбул сега. И малък шушон. Говорихме си за личния живот, говорихме си за музика, за какво ли не. А с Майкъл Медсън успяхте ли да си поговорите? Това се не ме представя, не? Каза, че това е... нашата стар, така ме представи. Извинявайте, тя тогава си е била вкъщи и гледала детето. А ти успя ли да се запознаеш с тях или не? Не, аз бях той, мисля, че не бях в България. Заради нея обаче и ти не го знаеш. Ми падна една сцена. Точно Майкъл Медсън и Асен имат обща сцена. И аз тогава излизах отвътре, имахме една засечка с Майкъл Медсън и тя ми падна, защото тази била излизала по-рано във филма в същото облекло, от същата врата и да не се бият нещата. Там, дето излизаш по риска и такова. I'm sorry for that. Какво е да ви режисира Сен Блатечки? Той е и актьор, което може би помага или пречи? Как е във вашия случай? Помага, разбира се. Помага, разбира се. Да не забравяме и Катя Горанова. И тя е страхотна. Да, много. Много разбрана и много и двамата знаят какво искат. Вие реално сте били част от тяхната мечта, обща мечта, която е отглеждана 10 години. Той ме бебенцето сега точно се родила. Аз това си мислех за филма, че Асен толкова вложи в него, почти като дете му е 100%. Искам да ми кажете сега нещо на финала. Всъщност да се обърнете към Асен и Кацето и да им кажете нещо, което не сте им казали до сега. Аз нямам какво друго да им кажа, освен че ги обожавам и двамата, но те го знаят. Айде сега вече и всички го знаят. Аз искам да им благодаря за това ново начало, което ми подариха. Обичам ги. И втори филм чакаме. Втори? Не, аз умрях. Може ли някой нов филм? Който да се жива. Някакъв по-новичък, да. Може просто два различни. Един продължение на Бензин и един нов. Точно така. Любовна история между теб и Салиерна. Да. Чулте, господа. Не, те си отиват.